И какво става, хора? Аз съм Монинката и днес сме в един нов CSGO сайт, рулетка, но обаче е много по-интересна рулетката. Като цяло сайта е много готин и първо като влезете в сайта ви дава ето това меню, обаче тук трябва да се логнете, пише да се логнете в Steam, логвате се и отивате на Reward, за да ви даде точки и пишете ето този код. Това е промокода, ще го има в описанието. Да, ето го. Това е промокода. На вас ви дава 1 евро, демек 1000 точки, на мене ми дава 10 цента. И сивото, ето това сивото, дава по 2, червеното дава по 3, синьото дава по 5 и жълтото е най-рядкото. В някои сайтове е зелено, тук е жълто, не знам. По-интересно. Тук е жълто и ви дава по 50. Като цъкнете на депозит, може да си депозитвате скинове. Тук withdraw си скинчета. В момента няма много хубави скинове, защото сайта е нов. Обаче има гама кейсове, има StatTrack USB Lead Conduit Wheel Warren, тук горе-долу пак биват скинчетата, обаче ще сложат много по-хубави. Тук обясних на Rewards, тук имате Daily Reward, 50 коинове ви дава. Тук дигате левел. При първи левел, като станете левел първи, и може да уидравате скинове. Ето пак кода казвам. На мен им дава 10 цента, на вас 1 евро. Тоест, на вас 1000 точки, на мен е 100. Тук сигурно са правилата. Да знам, аз по принцип не ги чета. Да, това като цяло е сайта. Аз не мога да ви покажа как се бетва, защото си загубих точките. Ама, например, имате 100 точки. Бетвате 50 на червено и 50 на синьо. Или там на кое искате. И, пример, червеното, дай да видим. Печели сивото. Ако бяхте бетнали на сивото, печели 100 точки. 150 и те. Нататък. Тук си има чат, обаче трябва да сте 5 лева, за да лафите в чата. И ако ви е харесал клипа, оставете по един лайк. И да, това вече от мен и чао.